Човек на годината за 2022 са всички доброволци, активисти и организации в помощ на украинския народ. За 15-то издание на наградите на Български Хелзински комитет ще говорим с Надежда Цекулова от Българския Хелзински комитет и Олена Коцева от Фондация Мати Украина. Добър ден! Добър ден! Здравейте, благодаря за поканата. Нещо като прецедент ли има на наградите тази година? Нещо като прецедент има на наградите. Далеч не за първи път журито на наградите решава да връчи групова награда. За първи път обаче се случва активистите, доброволците и организациите, които представляват тази номинирана общност, да бъдат толкова много. Близо една трета от всички получени номинации имаха дейност, която беше свързана с подпомагане на Украина или на украинските бежанци в България, което е доста сериозно число. И пак трябва да отбележим, че то далеч не обхващаше всички доброволци, активисти и инициативи, които се случиха в страната през последните месеци. Връщаме действието почти една година назад, тогава, когато избухна войната в Украина и започнахме да приемаме бежанци от там. Намериха ли те своя дом? Почувстваха ли се в България като у дома си една година по-късно, тези, които останаха тук? Тя, войната е започнала преди 9 години, 2014 година. А пълномащабното нахлуване на Русия в Украина наистина се случи тази година. Вече 10 месец война, Украина се бори за своята независимост. И наистина бежанците бяха страшно много. Получиха закрила общо 110 000 украинци в България. В момента са останали сигурно 51-50 хиляди. Повечето от тях са върнали вече в Украина, дори в тези градове, където все още ги обстрелват, все още където няма как да се живее спокойно. Това е и Харков, и Киев. И общо взето цяла Украина се обстрелва. В началото... Няма как да не ви питам. Защо бягат, после се връщат? Защо се връщат в Украина? Защото тук живота за тях е много тежък. Знаете, че програмата работеше определено време до май месец, после започнаха да ги преселват по общежитие или по почивните станции на различни ведомства и служби. За съжаление, хората, които имаха някакви финансови запаси, са ги изчерпали. След това губиха страшно много от тези пари, които получаваха в Украина, работейки онлайн и теглейки парите от сметките си от Украина. След като започнаха да се настаняват в апартаментите под наем, защото тези, които бяха в хотелите и след това преместени в станциите, това бяха половината от бежанците. Ако сравниме числата, нали, разликата се вижда веднага. И съответно, наистина преживяването е много трудно. Повечето тези хора, които са останали тук, просто нямат в момента къде да се върнат. Или са многодетни семейства, или са хора с тежки увреждания и хронични заболявания. И на тях тук ще им е по-лесно да преживеят, макар и тук им не е лесно преживяването. При липса на средства и при липса на постоянна помощ, защото всяко неправителствена организация помага по някакъв свой определен график. Ние, например, раздаваме храна два пъти месечно, а Червения кръст помага само веднъж месечно. Други организации също знам, че имат график за подпомагане и просто не е възможно да подпомагаме всеки Божи ден. Значи, не много хора започнаха работа тук. Това има и обективни, има субективни причини на това, но в общи линия, това е положението сега с украинските бежанци. Не има лесен живота тук. Има и езикова бариера все още. Знаем, че в началото имаше и като туристи, които не искаха да се интегрират. Но при положение, че ги селиха в 5-звездни хотели, кой човек би искал да се интегрира или да тръгне на работа, когато има всичко готово? Просто смятам, че това беше погрешната стъпка. Настаняване в хотелите, а не предоставяне на средства на бежанците. Това е институционална грешка. Според мен, да. Добре, пак 10 месеца по-късно, как оценявате помощта, която получиха тези хора от страна на доброволците, неправителствения сектор и този на държавата?
Ими общо взето и до ден днешен всичко се крепи на гърба на доброволците и на неправителствени организации. Ние скочихме в бързия влак в движение на 24 февруари и не сме слязли от него. И ние постоянно нещо правиме, подобряваме се, учиме се в движение, защото нито сме психолози, нито сме менеджери финансови, за да можем да планираме. И ние изцяло зависиме от дарения. И в тази връзка искам да кажа огромно благодаря на България и смятам, както казах и по време на награждаването, че всеки българин и всяка българка, които са правили дарения, независимо на каква организация, на която те имат доверие, те са тези, които са хора на годината. За мен това са хора на годината и моята награда също стои в нашия център. И всички се гордееме с това, че ние бяхме избрани. Аз и моя екип, защото просто ние бяхме един отбор. Един отбор с други организации, с които работихме, много хора познавахме като по имена, а на процедурата се запознахме и лично. Госпожо Цекова, ако не бяха тези хора, всичко, което видяхме като хаос на границата, в последствие в бежанските центрове, опашките, хората, които нямат представа как да намерят дом, откъде да намерят средства и препитание за своите семейства, деца, майки с деца, баби с деца, как щеше да изглежда разпределението и помощта на бежанците у нас, ако наистина не бяха хората. Защото тези хора не бяха длъжни да помагат. За да отговорим честно на този въпрос, трябва да върнем лентата и да признаем, че българската държава винаги се отнасяла към бежанците, каквито и да било бежанци, говорим последните години в най-новата си история, като към нежелано бреме. И българската политика, макар и неофициално формулирана по този начин, винаги е била по-скоро да създава затруднения на търсещите закрила да останат в държавата, отколкото обратното. Нещо повече, разписаните на хартия интеграционни механизми никога не са сработвали в живия живот. И въпреки усиленото твърдение на институциите, че всъщност България има практика с бежанската вълна от Сирия през 2015 година и ето сега ще използваме тази практика, за да я адаптираме към новите условия. Това бяха повече добри пожелания и едно пожелателно мислене, тъй като истината е, че България няма практика. Има единични успешни случаи на интеграция на бежанци, на деца бежанци, които се дължат до голяма степен на единичните индивидуални усилия на конкретни хора. Те може да са представители на институции, може да са представители на неправителствени организации. Но така или иначе, успешните практики са резултат по-скоро на индивидуалните усилия на конкретни хора, отколкото на добре работеща система. Такава не съществуваше в нашата държава преди началото на бежанската криза от Украйна през февруари. За голямо съжаление, трябва да кажем, че тя не беше и създадена след това. Бяха направени редица усилия да бъдат попълнени липсващите елементи в тази система за закрила, свързани с временната закрила. Временната закрила е един съвсем нов вид закрила за целия Европейски съюз, но в другите държави, където системите за закрила по принцип работят, беше много по-лесно да се добавят елементи, свързани с временната закрила, отколкото в нашата страна, където, за съжаление, много системи не функционират добре дори и за самите български граждани. И тук можем да дадем много примери. Можем да започнем с достъпа до здравна грижа и с това, че на хартия страната ни наистина изравни правата на украинците под време на закрила с тези на българските граждани. На практика обаче, дори за българските граждани е доста трудно понякога, например, да си запишат личен лекар или да получат здравна услуга по реда на своите здравноосигурителни права. За украинските бежанци това много често е абсолютно невъзможна мисия. Достъпа до образование по същия начин. Хората се лутат между различни детски заведения и им се отговаря непрекъснато. При нас няма място, при нас няма място. Обаждат се в районните управления по образование. В районните управления по образование им казват: ами щом няма място, няма място и за българчетата. Няма и за вас, няма. Вие сте равни.
Това, за съжаление, не решава никакви проблеми и точно за това и статистиката, която госпожа Коцева цитира в началото, започнаха много от украинските бежанци да се или връщат в Украина, или когато има труднини в други държави в Европейския съюз, да се опитват да се преместят там. Да, добре. Искам да обърнем внимание все пак и на другите каузи, които не е редно да остават назад, просто защото те са свързани с някои глобални процеси, които касаят и България, и Украина, и всички останали държави, климатичните промени, дивата природа. Все още има организации у нас, които дават своя принос в това отношение и вие сте отчели тяхната дейност. Полагаме големи усилия всяка година да не се понасяме по течението на актуалните проблеми на годината, въпреки че абсолютно невъзможно то да не даде отражение върху наградите. Тук е важно да отбележим, че номинациите се правят от всички. Всеки има достъп и всеки има право да номинира. Съответно, накрая ние представяме на журито това, което активните граждани, които са решили да отделят от времето си, за да направят номинация, са преценили, че заслужава да бъде номинирано. Като хора, като организации, но и като явления. И от тази гледна точка, вероятно, има много смислени каузи, които са останали под радара на наградите човек на годината. В същото време обаче има изключително интересни явления, на които ние ставаме свидетели всяка година и с които се запознаваме благодарение на наградите. Например, тази година ето тези хора точно, които стоят на терасата, която се вижда на вашия монитор. Това бяха представителите на движение Дишай Димитровград, за което ние научихме благодарение на номинацията им за наградите Човек на годината. Те получиха награда за застъпник на годината, за всички дейности и активности, които те реализират за по-чист въздух в Димитровград. И всъщност на много места в страната има такива локални и малки инициативи, които заслужават наистина нашето уважение, нашите адмирации, защото да бъдеш активист и застъпник в Димитровград всъщност изисква много повече смелост, борбеност и устойчивост, отколкото да бъдеш активист на жълтите павета. За финал, днес как се чувстват бежанците? Вижда ли се, как да кажа, едно успокояване в придвижването от Украина на само от Украина към други държави? И виждате ли надежда в приключване на този конфликт по-скоро? Само да добавя едно изречение към това, което каза моята събеседничка, че това само показва тези номинации, това, което се е случило благодарение на Хелсински български комитет, говори за това, че в България вече има гражданско общество, че хората отбелязват и хората се борят и работят. А това е много важно, защото без гражданско общество няма демокрация. А по повод на вашия въпрос, да, в момента бежанците ще се чувстват по-спокойно, защото все пак мина доста време. Те са позабравили малко тези бомбардировки и този страх и ужас, който изпитваха първия месец. И просто при всеки нов пристигаш, винаги лъхаше този ужас и страх. Сега са много по-спокойни и са убедени, че победата ще бъде на страната на Украина. И няма да позволят по никакъв начин нито украинците в Украина, нито тези 10%, които са напуснали Украина, да бъде затрита Украина като държава. И лъха на една голяма надежда. Да, има и болка, има много болка за загубените близки, за загубените деца, войници, за това, че те са разделени семейства. Тежко се живее, когато се едно семейство разделено 8-9 месеца. Има и новопристигащите, които идват тук, за да спасат децата си. Точно това са разликата между другите бежански вълни и сегашната, че тук предимно са жени и деца. Благодаря ви, че бяхте мои гости. Пожелаваме си мир. Благодаря ви много за поканата. И продължаваме веднага след рекламите.